Здравейте! В това видео ще ви покажа как да вмъкнете и редактирате текст в Premiere Pro. Вие сте във вашата времева линия и просто натискате Ctrl-T. Така създаваме текст, който можем да преименуваме, например тук. Влизам с курсора тук и натискам Ctrl-A. Това маркира всичко. Изтривам го и пиша, например, Здравей. За да промените цвета и други, вижте настройките на ефекта. Много е лесно. Отидете на прозорец и ще намерите настройки на ефекта. В този прозорец кликваме върху текста, ето тук на стрелката, и тогава имаме различни настройки. Например, тук можем да променим цвета на черен, натискам ОК и виждаме текста Здравей. Има и други опции като контур, фон и така нататък. Можеш спокойно да го разгледаш и да редактираш текста съответно. Друг начин за редактиране на текст е да кликнеш на основна графика в менюто прозорец. Сега имам нов прозорец, ще го оголемя, където после кликваме на редактиране. Тук можем да редактираме текста, като кликнем върху него. Тук виждаме и настройките, които можем да променяме. Ето колко лесно се вмъкват и редактират текстове. Ако видеото ти помогна, ще се радвам на лайк. Чао!